Много хора още плачат по социализма, а други направо си обичат онова време. Но във филмите, които ви предлагам сега, а те са сензация, ще разберете, че, меко казано, не сме познавали нашите височайши ръководители. Снимах сериала «Тайните на соцелита» преди десетина години, но още настръхвам, като го гледам. Паежини от интриги, свирепа, завист, черно коварство, жестокост до смърт и алчност. Алчност за много, много пари, за разлика от обикновените труженици. Свидетелите споменават в сериала имена като Пенчо Кубадински, Милко Балев, Александър Фол, страховитите министри на МВР, та чак до самия Тодор Живков, принцесата Людмила и принца Иван Славков. Бедна ви е фантазията, какви тайни крият някой от тях.